си разреши ни праведни Боже, ни са ти благодарни, Боже, за тази възможност и привилегия, Господи, която ти ни даваш, Господи, отново да бъдем пред Те, отново, Господи, да кажем и да си даваме Твоето име, защото Твоето име, Боже, съдържа сила и вселение, благословение, съдържа, Боже, промяната от небесна, а именно, Боже, да си нуждаем от всичко това. Моля Те, святи Душе, ела и посети Твоя род, ела, Боже, това, Господи, което е нужно, Ти може да прави, защото силата и поварята и надеждата, Господи, са в Тебе. Господи, Ти казваш, че девята ще превират, а моите думи няма да превират, а те ще се спомнят, Господи, за всички Твои деца, Господи, за всички люди, които Ти любят, Господи, и Ти казваш, че нито едно Твое намерение, нито едно Твоето дума, Господи, Твоето Господи, няма да ти направи, Боже, Господи, ще се изпълни. Само ако повярваш, Господи, ти казваш, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Господи, ние вярваме в Ти, съдбява пред Тебе, Боже. Имаме вяра Ти, Господи, в Твоето слово, там в където си, като знаем, че чрез вяра, Господи, ние повижаваме, Господи, всяка труднина, всяка боля, всяка надежда, Господи, която идва върху живота Ти. Сега Ти моля, святи Боже, благослови да Боже, спомняме със себе си, Господи. Моля Ти, днеска ще дена, Господи, ако бяга на половината, спомняте със себе дух. Сега Ти моля, Господи, спомняте със себе си дух, Господи, святи Боже, за да може Татко Небесен единствен живота, в който ние живеем, да угажда само и само на Тебе, Татко Небесен. Моля Ти, тази вечер може да благословиш условното си, святи Боже. Моля Ти, Господи, да се реши, може да кажа да се реши мене, Татко Небесен. Моля Ти да бъде Твоята воля, Боже, святи за всички Господи волни и да накая, Господи, за мен, Татко Небесен. Моля Ти, Боже, нека Твоята воля, Боже, святи да бъде включена. Благослови тази вечер, Боже, словото си и това слово да вечер в него, Господи, нека да проработи, да дава по-добрата от нас. Боже, благодаря Ти за това, че Ти ни дадеш, Боже, ако Ти не ни дадеш, Господи, ние не си не сме. Благодаря да Ти ни държиш. В името на Исус сега Ти моля, Боже, нека Това слово навлезе да бъде запечатано вътре в нас. В името на Исус се ставя в Твоите ръце и в Твоята воля. И казваме, в името на Исус Христос. Амин. Амин. Сприте ми хвалите, брат Митко сме, слава на Бога, така. Днес с Божията помощ искам така да разсъждавам върху едно слово, по-скоро слово за насърчение. Темата ми е докато си до Исус, но не бяга от Него. Ще имате в тази история, която ще прочетем в Словото Божие, мисля, че знаете една жена, която имаше кръвотечение много години. Се докосва до Исус Христос, но виждам какво става сега в самата история, ще има наистина има нещо, което и за нас е бъде днес. Сега, много пъти наистина, много като хора преминаем през различни изпитания. Понякога има нужди, грижи, безпокойства, проблеми. Нормално това са неща, които си така не ще преминаваме. Но в Словото Божие, Евреи 13:8 се казва така: Исус Христос е същия вчера, днес и вовеки. Значи, нашия Господ Исус Христос е същия от началото до края. При 2000 години четем, Исус Христос върши много чудеса и знамения. Болни изцеляваше, мъртви скъсяваше, слепи проглеждаха, куци прохождаха, не проговаряха, прокани се очистваха и на сиромасика се пробява благовестието. Обаче, Той е същия и днес. И сега, много е важно за нас, когато до трудности, без значение от такъв характер, какво правим? Понякога хората се обезсърчават, поради това, че не виждат изходен път. Понякога изпадат в болести, изпадат в трудни проблеми. И казват, къде е Бог? Вижте, в Словото Божие казва така, 1 Петро 5:7 казва така: и всяка ваша грижа вложите на Него, защото Той си грижа за вас. Всяка наша грижа, така става дума, всяка една грижа от профила й. Всяко нещо, през което преминаваме, нека да оставим в ръката на Бога. И Той е верен наистина да ни помогне. Псалом 55:20 казва така: възложи на Господа товара си и Той ще подпре, не ще допусне да се поклати праведния. Значи всички ние, които сме Негови деца, сме праведни чрез Христос. И Словото Божие казва, че Бог не ще допусне да се поклати праведния.
Слава да бъде Господа. И има още стихове, които могат да пишат, които са насърчени. Когато преминаем през нуждите, към кого се обърнем, на кого да оплаваме. Понякога, разбира се, оплаваме на човеци, които са до нас. Нормално е, хора сме. Обаче, Словото Божие каже, че нашата вяра, нашето оплаване трябва да бъде преди всичко в Господа. В Филипяни 4:6 казва така: не се безпокойте за нищо, но всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога и с благодарение, и Божият мир, който никому не може да схване, ще пази сърцата ви и мисли в Христа. Има ли човек, който да преминава през този живот и да се безпокои? Няма такъв човек. Значи Словото Божие казва, не се безпокой за нещо, което може да промениш. Ако в този свят хората нямат Бога, и казват, така ми е била съдбата, така ми е било писано, така ми е била Орисията, хората се поставят някакви там критерии и казват, така е, това е. Нека ми хвърли не спира. Брато да спи, какво обича? Брато да. Благодаря. И въпросът е, че хората в този свят смятат, благодаря, че наистина това е Орисия. Няма Орисия. Има Бог. Има и дявол. Има много неща, които стават в този свят. И понякога наистина виждаме понякога трудности, безискоица, обаче във всяка безискоица, как скоро говорихме, има изкорен път. И Словото Божие казва, във всяко нещо, с молитва и молба, това е начина. Молитва и молба, да изказваме пред Бога, и Бог е този, който обещава. Сега, в Словото Божие има сили, които са насърчени и днес имат същата сила. Матей 11 глава. Значи, представете тази история. Йоан Кръстител видя Исус Христос и каза, ето Божият огънец, който носи греха на света. Това го каза в Йоанна 1:29. Така каза и Йоан Кръстител. Но малко по-късно, когато беше затворен, започна да дойде съмнението. Започна да пита, ама това ли е сега? Той ли е Христос? И изпратите ученици да питат. Йоан, като чута че делата на Христос, пратите ученици да му кажат, ти ли си оня, който има да дойде или да очакаме? Виждаме как дори съмнението, когато човек е сам между четири стени, започва да съмнява. Аджи възстръчи работа, която Бог прати. Дали си той е Христос? И тогава ще Исус колко аз я вижте. Исус отговор му казвам, идете съобщете на Йоанна това, което чувате и виждате. Кажете му това. Все прогреждат, които си прохождат, прохрани се очистват, глухи прочуват, мъртви биват възкресявани и на сиромясто се проповяда благовестието. Това слово е актуално и днес, разберете ме. Защото той е същия. Значи всеки не може да преминава през какви ли изпитания. Той е същия. Тя да ми вера в него. И сега ще дам няколко примера в Словото Божие. Захей беше богат бедник. Имаше пари, имаше всичко, което може да купи с пари, обаче нямаше Христос. И когато човек и в този свят може да е много богат, но когато няма Христос, бъдете оставали нещо празно. Аз мога да кажа едно мое така разбиране, че когато Бог създаде човека, създаде в самия човек място за себе си, място, което човек да общува с него. И когато това място, човек живее без Бога, това място, този свят нищо не може да запълни. Може да неш пари, може да неш най-хубавата кола, най-хубавите ще можеш, най-хубавата къща, всичко може да не. Това нещо няма да се запълни. Помните богаташа, когато сега имаше много хамбари, много хамбар сега, ще прави житушка, дошо, имаш блага за много години, яш, успокой се, яш, привесей се. Да, ама, душата се успокоя тези неща. Нищо този свет не може да успокои се и мир, освен Господа. А ти Словото Божие каза, елате при мен, вие, които сте при мен, време ще успокоя. Захей беше богат човек, Словото Божие, Захей е началът на бедниците. И богат. Понякога с хората така, да съм богат, да живея живота си разкошно, това е всичко. Значи и това не е най-важното. По-важното е да бъдеш богат с вяра, както Яко каза. Може да си ромах всички неща, да си богат с вяра. И тук, когато Захей беше отиде да види кой е Христос, кой е този, за който ще говорят. Като си там на дърво, защото беше нисък, да види кой той е. И когато си минаш каза, Захей си зло. Захей си. Той каза, защото ще пресега дома си. Отиде при него. Хората казаха, той отиде при грешен човек. Ама чакай сега. Исус, той каза за грешните, не за правилните. И когато имаше разговор с Захей, малко по-късно Захей каза, Господи, от сега половината от емоции да се си дам. Значи разделя са, който нищо има държи. Той разбра кой има. Самия апостол Павел каза, всичко ще разделят, само Христа да придобие. Захей разбра, че това, което е придобил, той ще го ползва. И каза така. И каза, днес стана спасение на този нос. Днес стана спасение. Защото този е Аврамов син. Той може да бил Аврамов син, но живел без Бога. Преди ми, когато са бъде към Бога, вече смени идентичността. Той може да бил израелтянин, може да е знал закона, обаче ако нямал Христос. И тогава, после се каза, поне човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото.
Тези думи са много силни, някой ще кажем, кои сте спогинало. Всички хора, които не познават Бога, са в тази графа на погиналото. Ще ви дам още един пример, много така, много близък. Тома. Това беше един от 12-те апостола. И си дали дарби двама по дома да вършат чудеса и знамения. И те ги правиха. Види ми, когато Исус Мария възкръсна и се яви там на своите ученици, Тома го нямаше. И когато той дойде, казаха, Исус беше така. И така, не вярвам. Докато не видя, докато не пипна, няма да вярвам. И днеска хората в света много често казват, докато не видя Бог, докато не направи това живота, няма да вярвам. Ама ще помниш, когато Лазар беше в гроба, тогава, когато Мария и Марта опрекнаха Господ, ако ти беше така, той не да бъде там, едва ли не. И обаче Исус каза, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Първо е вярата, после ще видиш Божия слава. Много хора казват, искам да видя, тогава ще вярвам. Не, Бог не работи така. Първо е вярата. Евреи и Жан ще казват така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че Бог възнаграждава тия, които го търсят. Ще дам още пример на Словото Божие. Говори малко пример за значение, после ще имам самата история. Лука 9 глава. 57-58. Един човек, който следваше ефорията на Христос, беше чудесата, знаменията и той иска да бъде част от това нещо. И дойде при Господа и каза, Господи, ще седам как да идиш. Следно той беше малко решен на себе си. Следно след Христос никой не може да нас спре. Обаче тогава Исус каза, да помните, не си симат леговища, ти си имат гнезда, а човешки син няма где глава да послоне. Сега дума, ти тръгваш след нама, знаеш за какво тръгваш. Сега много хора тръгват след Христос, искат благоуспяване, преуспяване, богатства и не такива неща. А Исус каза, аз дойдох да ви избавя от този свят. Има разлика. Не от този свят, а да не избавя от този свят. Така че християнството не е да искам повече от този свят, а повече от Господа в живота си. Там е разликата в тези съвременни християнски учения, които идват за сега. И сега, Словото Божие ни казва, че проблеми, нужди, грижи са реални и днес. Има ги. Никой не може да каже, като християн нямаш проблеми. Няма такъв човек. Обаче има отговор. Отговорът е Христос. Той е същия, че не завинаги. Сега, защо и казвам, в тази история, какво ще приемем сега? Вижте, тази история имаше тази жена, за нея се казва накратко, къде е живела, как е живела и кой е правила. Те беше Словото Божие каза, че имаше нужда и те беше много голяма. И каза така, и ето една жена, която бе имала кръвотечение 12 години. Представете си, 12 години болна кръвотечение. Сега дума просто, представете си. Значи, просто, това е мисълта, това е живота. Те не може да прави нещо нормално. И тук Словото каза, че ни казва, че себе си, нито деца имаш преди себе, нито мъжа, сега дума беше абсолютно сама. Сега може да има семейство, Бог знае. Но тук ни каза, че тя беше и беше много постала от мнозина лекари. Вижте колко така. Тя беше опитала всичко. По някакъв казах, ще отиваш сега при даден лекар, няма полза. Казах, че някой по-добър. Ама той иска пари. Тя, Словото го каза, продаде целият имот и раздаде за лечение си. И положението ставаше все повече и повече. Тази беше опитала лекари, доценти, професори, знахари, всички, които бяха в нейния обсек, те ги опита. Обаче положението не се поправи и стана по-зле. И каза така, и беше много пострадала от мнозина лекари. И беше похарчила целия си имот. Значи представете си колко се за положението. Болна, харчи пари и няма изходен път. Видят пари свършват, те продължават да бъде с болестта си. И тогава чува отзиви за Исус Христос. Искам да кажа, че винаги има изходен път. Сега, тя може и преди да чува да Христос не е ходила по лекаря, само там не остава тази вест да приеме нея. Може да си казала, аз знам, не ми трябва да ходя тук теме, аз се опитам по мой начин. По мой начин. Ма твой начин, това е до никъде. Сега се ползва. И видим как Словото Божие така, като чу отзивите за Исус Христа, отзиви. Значи, чу това, което говориха за Христос. Сега, отзиви са много различни, ще кажа защо. Мнозина чуват за Христос, но малци са тези, които идват при Него. Сега вижте, Матея 4 глава, когато Исус почна да проповядва, това е началото каза така. Тогава Исус ходеше по цяла Галилея, получаваше синагогите им, проповядваше Благовестието на царството, като изцеляваше всяка болест и всяка немощ между другите. Виждам така всяка немощ. Нямаше човек, който дойде при Господа да каже, Господи, днес свърши работа време, няма време за тебе. Или тази болест няма да изцеля. Нямаше такова нещо. Всеки един, който идваше при Господа,
Вижте, идваха болни. Други, които бъдеха болни. Имаха други, които седаха Господа, така просто. И каза така. И разнесе слух за него. Слух се разнесе. Представете си, ето всеки живее някъде в някакъв квартал. Ако ще е квартал, някой знае, че е сляп или куц, или някой, който е, кажем, глух. И пред каза, он е си прогледна, он е глух и я прочува, бе, как стана бе? И те от дума виждаме как веднага места минава целият квартал. И така всъщност, и така каза, разнесе слух за него и цяла Сирия. Той беше на място, обаче цяла Сирия вече говореха всичко за него. И каза така, и дойдоха при него всички болни, страдащи от разни болести и мъки, хванати от бяси и електрици и парализирани и ги изцели. Вижте, отново всичко изцелява Бог. Така говори, че за Бог няма малка, няма голяма болест, няма малък, няма голям проблем. При Бог се иска да дойдеш при него, да задориш него, да срещаш ръката му проблема и нуждата и той ще не се ще всяко необходимо. И каза, и подире му вървяха големи множества от Галилея и Декапол, от Иерусалим, Юдея и Злът и от Йордан. Значи, видимо, от всякъде идва хората, защото нужди са много. Нужди са много. Но ако тогава Исус беше на място, хората живеха при него, днес и си навсякъде. И иска се с вяра да дадем при него, да оставим проблема в неговите ръце. Обаче, нека погледнем какво ще се вижте. Самото изцеление, какво стана се вижте сега, изцелението е важно. В Псалом 147 ти казва така. Това са стихове, които са насърчения. Псалом 147:3. Изцелява съкрушените сърце и превърза раните им. Така псалмиста, защото е Божие Слово. Значи няма човек, който дойде при Господа, без да че коя е болестта, коя е немощта. И когато дойде в ръката на Господа, Бог е след да изцели. И сега има тези неща, които направи тази жена. Чу, дойде, допря се и се изцели. Сега много хора чуват за Христос, особено изведете сега, покрай празници, Рождество Христово, Великден, Петдесетница. Чува се за Господа горе. И сега вече в момента има много информация, чрез интернет, чрез филми, има библейски филми на библейска основа. Има много информация. Обаче хората гледат, чуват за Христос покрай празници. Една седмица след празника забравят. Чакат следващия празник. За жалост е така. Информация има, но няма сърца, които да дадат. Добре, чу. Тя ни каза, жалко, чувам съм, вече от мен файда няма. Моята работа е свършила. Нито пари имам, нито пари, че беше жена за нещо. 20 години подред, 10 ден, нищо не става. Но тя каза, чу, дойде и допря се. Това беше вярата и вече. С решение при Господа дойдем и се допря с вяра в Господа и се изцели. И сега нека какво се казва сега. Чу отзвит за Исуса Христа. Дойде между народа и отзад и се допря до грехата му. Представете си, около Господа имаше хиляди по хиляди. Тя дойде, макар беше болна, немощна, дойде, имаше вяра в себе си. И каза, ще отида само се добре, ще се изцеля. И дойде и го направи. И Словото Божие каза така, и на часа пресегна кръвотечението и тя усети в тялото си, че се изцели от болестта. На часа момента. Виждам колко е важно да дойдем с вяра пред Господа, за да косим пред Господа с вяра и той се е готов да изцели и днес. И веднага Исус, като усети от себе си, че изляза от него сила, обърна се след народа и каза, кой се допря до дрехите ми? И вижте какво става след тази жена, по-добре. Първи миг кричи, искаше да стане забелязана. Учениците му казаха, ти виждаш, че народ те притиска и казваш ли, кой се допря до мене? Това не, те погледаха беше много хора. Кой да види кой се допря до него? Обаче, на той се озърчеше, за да види тази, която бе сторила това. Исус знаеше коя е тя. Но тя сама трябваше да признае, каже Господи, аз съм това. И кой да виж сега? А жената оплашена и разтеперена, като знаеше станал с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. Няма кой да криш. Всичко е ясно. Исус Христос знае всичко. Но въпросът е, трябва да кажеш, Господи, аз имам при тебе с тази нужда. Молиш се и когато получиш да прославиш Бога, вижте. Псалом 55 така, и при един напас, аз ще здравя, че я прославиш. Дейте забравяйте да прославите Бога, това е важно. Сега има хора, които идват при Бога, молят се, получават определени изцеления и спасения. И млъкват. Едва никой да не знае, да няма проблеми. Ма чакай. Когато ти беше болен, викаше. Сега, когато получи изцеление, млъкна. Дейте забравяйте да прославяте Бога, защото Бог е добър. И Бог чува и когато сме в нужда, и когато го прославяме. Сега, тази жена повярва, че Бог може да изцели. Това е много важно да разберем. Марка и Естела, тук е описано, че молитва, който е с вяра, е важно нещо. Разбира се, някои има хора, които са само за някаква нужда
И каза, ако Бог направи това или това, тогава ще повярвам. Там Бог не работи така. Словото прави така. Затова ви казвам, всичко, което поискате молитва, вярвайте, че ще го получим и ще се сбъдне. Вярвайте. Трябва да ми вярва, че когато имам при Бога, че Бог е този, който може да направи това, което е в нашия живот. Ефесяните 20 казва така, Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме да мислим. Много повече. Да може да го направи. Но от нас иска да им вяра, да оставим ръката на Господа всичко. Против, че кажа, много пъти хората стоят в нуждата си. Стоят в това, което ще и не мърдат никъде. И казваме, така ще бъда, така ще отида. Бог иска да има развижване. Да каже, не Господи, аз няма да бъда това, което съм. Знам, че в Тебе имам сила. В Тебе е силата ми. Аз моята вяра в Тебе и знам, че ти можеш да направиш повече, отколкото мислим и не мисля. Сега, много може да вярвам, вижте, и с думи, които говориме. Понякога хората с думи се примиряват. Ти казваме, няма на къде да мърда вече. Едва не, ето годините минават, вече минават, остарях, побелях, почнах да се разболявам, вече няма на къде. Примирявам с болестта и с това, което става. Вижте, Бог каза да вярваме, да изповядаме и да знаем, че Той може да направи. Изповедта е важна и за спасението ни, и за изцелението ни. Ако ти постоянно казваш, аз никой няма да се изцеля, аз също ще бъда така, и ще станеш така. Но ако сега кажеш, Господи, аз вярвам, аз знам, че може да ме изцелиш. Аз знам, че може да правиш нещо много повече, колкото мога да си. И вярвам, че Бог не се ще види отговор. Словото Божие казва така, защото ако изповядаш в стата си, че си Господ и повярваш в сърцето си, че Бог е от мъртвите, ще се спасиш. То сърце вярва, човек се оправдава, с уста прави изповед спасява. Виждаме колко е важна изповедта. Значи, бидеш вярва в сърцето, втори път изповедам с устата си. Сега, жената получи това, което вярваше. Ако тази жена беше казала, аз никога няма бъда изцелена. Където да отида, ще бъда така. И стоеше вкъщи, ще чуди за Христос, че се изцеляла, тя ще положи да бъде с това конче и няма да го прави. Но тя си каза, аз знам, че ако само ще добра Господа, ако да само при Господа, ще бъде изцелена. Сега дума, тя получи това, в което вярваше. Виждаме колко е важна вярата и изповедта. В Марка 9:23 един баща доведе при Исус сина си. И ми каза, Господи, ако можеш да прави нещо, наистина много иска на бащина молитва. И той му каза, ходи при твоите апостоли, ама никой не гледа да помогне. И тогава иска да видя състоянието на сина, запитал го кое е състоянието му, той му обясни като баща, казал, от колко време е така, и той му каза от детинство. И много пъти влиза в огън и във вода да го погуби. Виждаме какво състоянието е много тежко, защото не може да седи от самичко. Вече, макар да е вече голям мъж. И това ще искам да каза. Ако можеш повярва, всичко е възможно за този, който вярва. Виждаме всичко. Значи, този всичко съдържа пакета си на нашия живот. Всичко е, което за нас е невъзможно, за Бога е възможно. Така че, без се кахариш, без се тревожиш, без се тюкаш, майкаш, по-добре остави всичко в ръката на Господа. И после така, бащата какво каза, вижте. Той каза, ако можеш повярва. Веднага бащата на детето извика, казвайки, вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Защото може би вярваше, който си може би не му да стига вярата. И тогава да си по-късно, виждам след това, когато минути по-късно сина беше изцелен. Исус Христос му каза, видяш, народ каза, дух нам и глух излезе с човека и той беше наистина освободен съвършено. Кой съм да кажем? В ръката на Бога е отговора на всяка една наша нужда. Било то физическа, било то духовна, било материална. Сега, Псалом 107:20 казва така. Псалом 107:20. Това са стихове за насърчения, които идват от Божието Слово към нас и днес. Псалом 107:20. Изпрати Словото си и ги изцели и изцели ги от погибел. Изпрати Словото си. Помните една история в Матея 8 стих, няма да чета цялата. Един стотник имаше болен слуга. И слугата беше болен, на умиране. И тогава каза, отиде при Христос и го покани да го изцели. Казвам слуга. И тогава Исус каза, ще било добре. И той каза, Господи, аз не съм достоен да влезеш в страхата ми. Кажи само дума и ще бъде изцелен. Вижте, коя вяра. Исус се очуди, кое нещо нещо. И наистина Исус каза дума и когато отива дома си видя с слугата си изцелен. Това е нашия Бог. За него не играе километри, разстояние, време.
Бог е винаги готов, когато има вяра в сърцето, има вяра в Него, най-вече към Него. Той и когато е молитва към Него, винаги е готов да надговори. И вярата в Господа е това, което ни дава увереност за изцелението, вярата в Господа. А сега, когато хората нямат Бог, те вярват на лекари, на знахари, на много неща, които той сега ги има, да. И много от тях са от Бога, разбира се. Обаче, вярата в Бога надвишава тези неща. Понякога лекари, той има граница до някъде. Толкова може да помогне. Ето как при тази жена. Лекарите помогнаха, ама не се получи. Платила до цялата на професора, нищо не го платя. Парите свършиха, тя стана болна. Но, Ефесяните 20, това е един много хубав стих, така. Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме ние сме. Много повече. Значи ти понякога, този проблем за тебе може да е много голям. Обаче при Бога е само една дума. Къде си силен? И наистина, знаете, когато няма да при един пастор, който казва така, вземете една монета. Колко тази монета е по-близко до очите ви, толкова е много голяма. Не виждате отвън. Но когато монета казва е по-надолу, така, виждате, че колко е малка, а колко много има около нея. Сега дума, понякога проблемите идват върху нас, така се вече не може да идем извън тях. Но Бог каза, всяка ваша грижа дължим на Него. Така че няма че колко голям проблема. Има значение. На колко оплаш, на колко се надяваш, от колко чакаш милост. Сега, жената бе взимала решение да отиде при Исус Христос. Тя чу. И тя повярва. И тя вярваше, че ако само се допре Христос, ще бъде наистина изцелена. Или сега, но вярата имаше действие. А ако тя само вярваше и стоеше, ще стане с вярата. Но Словото Яков каза, безсвети ръд те перят. Така вяра не спасява. Когато има действие, когато на основание на вяра, си кажеш, сега ще отида, сега се докосна и знам, че бъде изцелена. Някой ще остане, 12 години ти обикаля, къде не ходи, ще не сега се надяваш на нещо, което ще стане. Да, ама те по-добре вече беше. Фокусът беше друг. Фокусът не беше този свят, лекарите, професорите. Фокусът беше Христос. И тя знаеше, той е, който има сила да изцели. И едно от това беше действието да дойде при Господа и да получи това, за което се молише. В Псалом 30, каза така, Псалом 32. Господи Боже мой, извика към Тебе и Ти си ме изцелил. Какво става така? Господи Боже мой, извика към Тебе и Ти си ме изцелил. Значи виждаме, че към кого трябва да викаме? Към кого трябва да оплавяме? Към Господа. Когато този, който може да изцели, когато лекарите не могат, се опитваме само там, има един, който нас чука. Наистина, важно е погледът ни, фокусът ни да бъде отправен към Господа и да очакваме от Него. Защото виждаме, тази жена беше опитала всичко. Лекари, знахари, предала и ще стана. Значи, важно е наистина много важно. Сега, Псалом 50-15, примерно, след това си така. И през един напас. И аз ще избавя и ти ще я прославиш. А ще дума. Нека да забравяме да прославяме Бога тогава, когато Бог се извърши в живота ни. Знаете, има моменти в живота си, когато съм виждал хора, които се молят за нужди с сълзи на очи. И когато получат отгоре, забравят да кажат да държи Божия благодати. И какво стана? Дава само на Бога дойде и толкова. Абе, човек, прослави Бога, бе, ти умираше, бе, ти вече заминаваше. Дойде към Бога, Бог ти даде нов живот, Бог те изцели. Извика към Господа, бе. Така че важно е да не забравяме да прославяме Бога. Помните ли силната прокажени? Те стояха там, извън града. И знаете, когато тези прокажени стояха там, техните родини и близки носиха храна всеки ден. И представете си, всеки родина отива при своя прокажена родина, било родител, било някой близък, с мисълта дали моя родина там болна ще бъде днеска жив. Представете си колко е тягостно. И видим, когато извикам Христос, Христос какво каза? Какво искате да история? Искат да бъде изцелени. И те така изцелени. Те тръгнаха и по пътя заминавайки към свещениците да се покажат, бяха изцелени. И тогава всички се върнаха по домовете си, при своите близки. Само един се при Господа. И падна ниско долу. Господ каза, къде са останали деветимата? Не бяха тези човека. Сега думам, Бог очаква благодарност. Значи, представете си, нали, това е нещо много важно. Ето, при тебе идват за някаква нужда, било
твоите близки, благодаря приятели. Наистина, когато ти помагаш, нормално е наистина да има взаимоотношения с хората. И филмът, когато получиш нещо, обратно повече, ти пъти да бъдеш благодарен към тях. Взаимоотношения са важни. И благодарността е много важна, особено към Бога. Защото всичко от него, разберете ме. Никакъв човек спрямо не спомагаме тук. Това са временни неща. Бог ни дава вечен живот. Бог изцелява, Бог се прощава, Бог освобождава. Бог премахва съкрушени сърца. Така че всичко от него. И така че вижте в Псалом 3:19 така. Много са неволите праведния, но Господ го избавяш тях. Много са неволите. Ни кажа, че няма да имаш неволи. Някой ска, що така още християн пък има проблеми? Виж сега, ние живеем в една земя, където има Бог, има и дявол. Ако Бог те води към небето, дявол да прави нещо лошо в твоя живот. Така че това са реалности. Сега и важно е към кого викаме. Еремия 33 казва така. Извика към мен и ще покаже велики чудни неща, които ти не знаеш. Към кого трябва към Бога? Няма друго място. И сега, искам така да накратко завършите. Господ Христос е същия и днес. Той не се променя, вижте. Много неща той свят се променят. Променят се култури, променят се нации, променят се хора. Обаче Господ не се променя, той е същия и днес. И той иска да опаваме на него, както Библията съобщава много случаи, който той е помогнал много хора. Така той е готов да помни и днес на хората, които се нуждаят. Вижте как се Псалом казва така. Той е който прощава всичките беззакония и изцелява всичките болести. Който спасява живота от унищожение. Венчават се с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти и подновява милостта като на орел. Какво става тук? И после продължава надолу, казва така. Както баща жаля чадалците си, така Господ чари уния, които му се боят. Защото той познава нашия став, помни, че ние сме пръст. Слава да бъде Господа. Бог да познава много добре, защото той е създал. И той ни дава вечен живот. Вижте, помните, от цялото творение, на земята, само за човека има вечен живот. Всички други неща, които са на земя. И животът измети. Всичко, което има като природа, всичко обречено на тление. Но Библията така за човека. Пръста, съвърни пръста, а духа съвърни при Бога, който го е дал. И много пъти вижте, има две опции. Когато човек съвърни при Бога, какво ще чуе? Ако на тази земя не си обрал внимание на Христос и на Неговото Слово, оставам си да мине от тук, да излиза от тук. Искам да живея на тази земя, да бъда богат, да бъда всичко да ме наред. Не искам нищо друго. Да, ти ще живееш на тази земя, обаче един да видиш при него, ще видиш колко ще се пропуснал. Така че, нека да не пропускаме вечността. Винаги, на всяко време, на всяко място да опавим на него, да викаме към него и да очакваме от него. Нека Бог да благослови. Нека се помня кратко. Брат,